На второто място е съдебен спор, който се пренесе от ищеца и ответника върху публиката в студиото. Сестрата е заподозряна, че се е намесила в семейните отношения на брат си и цикламената блузка избухва възмутена. Беше разделен с съпругата си, щяхте ли да го допуснете във вашето семейство? Ищецът и сестра му се опитват да се оправдаят, но цикламата вече е обвинител номер едно. Тя е съпругата му, която ви казва на вас, че това не ви е баща и вие трябва тя, да си гледате дете и собствения живот сама с вашите ръце. Ма коя не може тя той да ми... големия, не може той да взима парите на големия син, за да ги дава на вашето дете. Ма как се ги дава на моето дете? Време е публиката да излъчи и защитник. Червената блузка от другата страна се нагърби с защитата. Не, дайте, говориш глупости! Ако водещата не се беше намесила, този случай щеше да се разреши с двубой в публиката. Тата на детето! Живяхте заедно! В случая нямахме възможност да си плащаме квартира. Ама сега Нана съдебен спор ли да разрешава, публиката ли да разтървава? Двете ще ви изведа навън. Да се разправяте и да се биете, ако искате. Чухте ли? Предупреждавам ви за последно. Леле, майко... Гледам и не вярвам на палавата публика. Няма да чувам повече кой какви глупости говори с вас.